Добро! Още няколко дни остават до началото на астрономическото лято. Любимият сезон на Слънцето. Слънцето обаче може също така да бъде и опасно. Затова тази сутрин се срещаме с доктор Шеф, която най-добре ще ни разкаже как да се пазим от слънчевите лъчи. Добро утро! Добро утро! Необходимо е да избягваме Слънцето в интервала между 10 и 3 часа, тъй като тогава слънчевите лъчи са най-активни и най-агресивни към нашата кожа. Важно е и също правилният подбор на дрехи през летния период. Необходимо е да носиме шапки с по-широка периферия, по-широки, по-големи слънчеви очила, по-свободни дрехи, които да не са плътно прилепнали към нас. През лято не бива да забравяме и с подходящия слънцезащитен фактор. Крема, който най-добре да предпазва нашия тип кожа според нейната необходимост. Също така, през този период ние трябва да забравим и за някои лазерни процедури, като лазерната епилация, тъй като тя не се съчетава много добре с слънцето. Трябва да знаем, че някои от лекарствата, които ние приемаме през този период, я правят малко по-чувствителна нашата кожа към ултравиолетовите лъчи и ние трябва да се консултираме с нашия дерматолог относно тях. Не бива да забравяме обаче, че слънцето има и редица позитивни ефекти върху нашия организъм, а именно, че то ни кара да се усмихваме повече през този сезон. Да видим сега и прогнозата за времето. След слънчевото утро и днес през деня купестите и купестодъждовните облаци ще бързат да се появят. Днес обаче ще са почти само над западните и планинските райони. И тук вероятността за валежи и грамотевици е най-голяма. Температурите след обед вече ще са по-високи, до 29, дори до 30 градуса. И утре и в петък също не е изключено да има следобедни валежи, но ще са на съвсем малко места, по-скоро като изключение. За тази събота и неделя времето ни е подготвило само слънце и летни температури. Вече ще стане горещо с температури около и над 30 градуса. През новата седмица на 21-ви посрещаме астрономическото лято. Точно по това време обаче температурите ще се понижат с няколко градуса и отново ще има места с валежи. Към средата на следващата седмица отново времето ще се стабилизира и небето ще е безоблачно. Дните след 24 юни ще са щедри на слънце, но макар и на малко места няма да липсват и краткотрайни валежи. Температурите ще са приятните за лятото, 25-30 градуса. Хубаво, че до края на месец юни ще имаме много слънце. Важно да се пазим от слънцето, но не бива да забравяме и неговите позитивни ефекти. То повишава нашите имунни сили, повишава образуването на витамин D в организма и ни пази от заболяване на опорно-двигателният апарат. Също така слънцето повишава отделянето на хормона на щастието и ни кара да се смеем повече. А както казва Виктор Юго, смехът е слънцето, което прогонва зимата от лицата на хората. Това е от нас.